Господин Колев, какво е първото нещо, което искате, може би, да промените и да направите? Ами то е много лесно да се променя, като нямаш представа къде си. Не се прави така, според мен. Първото нещо, което искам да направя, е да се запозная много детайлно с хората, най-напред, защото хората са най-важни, след което ще трябва да почита доста. Предполагам, има доста голям обем документация, не е нещо, което ме плаши, но ще трябва да се запозная внимателно с всичко това, и то в максимално кратък срок, за да мога да бъда подготвен на такива въпроси да отговарям. Промени, коментирали сме с господин Сотков и с господин Крушарски, как ще изглежда структурата на клуба и как аз си я представям. Дали това ще се случи веднага и въобще ангажимент за срокове в момента не искайте от мен, защото това е свързано отново с хора. Първо бих искал да успокоя всеки, който евентуално би могъл да се е притеснил от това, че аз ставам изпълнителен директор, че в момента не предстои абсолютно никаква промяна от гледна точка на персонала и на личен състав, най-малкото, защото аз още не съм се видял с всички хора, не съм си стиснал ръката с всеки един от тях, не съм го погледнал в очите, не сме коментирали неговите болки и преживявания, които сигурно не са малко през годините прекарани в този клуб. След като се запозная с всички, след като изкоментираме какви очаквания имам аз, какви очаквания имат те и дали имаме допирни точки в тия очаквания, ще коментираме и това дали имаме общо бъдеще, но в момента това не стои на дневен ред. Някакви персонални промени. Ще има по-скоро нови хора в екипа, най-вероятно, защото идеята на моето идване не е просто да се каже, че Локомотив Пловдив има нов изпълнителен директор и с това да се приключи. Идеята е да направим така, че администрацията да функционира бързо, гладко, прозрачно и най-вече в интерес на клуба, т.е. интереса на клуба е свързан с лицето на този клуб, а именно първи отбор, но и с школата. Т.е. ние трябва да направим така, че интересите на тези две звена да бъдат максимално защитени, така че те да бъдат функциониращи гладко и в същото време трябва да се погрижим за това този клуб да започне да генерира колкото се може повече приходи. Това е крайната цел. Няма да ви занимавам сега с всички възможности за това Локомотив Пловдив, които стоят пред Локомотив Пловдив да генерира приходи. Те са колкото стандартни, толкова и свързани с спецификата на клуба и с социалната му роля, с мястото, на което се намира, с традициите, с историята и така нататък. Тия неща ги знаете вероятно по-добре от мен. Така че просто ще се опитаме да направим така, че да имаме, да отворим нови хоризонти за приходите, приходната част на бюджета. В същото време ще следим много зорко как се харчат парите, естествено, защото нещо, с което съм абсолютно съгласен, което господин Сотков каза, е, че това разбиране в България, че всеки собственик на футболен клуб трябва да забрави за всякакви други упражнения на калкулатора, освен изваждане, т.е. да дава пари от собствения си джоб и да не пита дори къде отиват. С това нещо трябва да се приключи в някакъв момент. Рано или късно. И то ще се приключи с него в момента, в който имаме някаква работеща футболна икономика в пълния и обем. И това се случва. Бавно, мъчително, но става. Локомотив Пловдив в това отношение е изключително привилегирован, защото има една от най-верните публики, ако не и най-вярната, която съм виждал. И това, между другото, ми напомня да ви кажа, че нещо, за което ще поема лична отговорност, колкото се може по-бързо да се случи, ще бъде да изградим и такива канали на комуникация с привържениците, така че клуба да има във всеки един момент обратна връзка и максимално много допирни точки с привържениците си. Защото аз съм убеден, че те не са само тук около стадиона или в Пловдив. Има на много места такива хора. Има и в чужбина такива хора. И ние трябва да знаем кои са, къде са, какво ги вълнува, какво биха искали да получат от клуба, т.е. какво ние можем да им дадем, за да ги накараме да се почувстват още повече локомотивци и горди от това, че са привърженици на този клуб. И разбира се, съответно, да монетизираме тая любов. Т.е. да направим така, че тяхната подкрепа да служи на клуба, да се развива.
Това е един естествен процес, който на много места в света работи вече. Надявам се да заработи и тук. За това нещо ще трябва някакво време, но концепцията горе-долу е ясна. Стъпка по стъпка ще вървим в тази посока. Последни въпроси към господин Колев. Видяхте ли се вече с старши тренер Александър Томаш и какви са основните точки, по които ще работите заедно? Видяхме се, да. Говорихме, вчера имахме среща, преди това говорихме по телефона. Основните точки са ясни. Предстои подготовка, предстои някаква промяна в състава, която е инициирана основно от него, но тя ще бъде рамкирана тази промяна от генералната стратегия на клуба, която е спусната от собственика и съответно аз трябва да, от собствениците и аз трябва да следвам. Така че разговаряме, чистим тия неща в движение. Нямаме много време, между другото. Доколкото знам, лагерът започва на 25 юни. Така че до тогава трябва да сме поизчистили основните неща и Александър Томаш да разполага с това, с което иска да разполага, когато събере отбора на лагер. Считаме, че Александър Томаш става със сигурност старши тренер през следващия сезон? На този етап това, което мога да ви кажа, че той има договор за още една година и аз не съм коментирал с него негово желание евентуално да напусне. Така че фактическата част е тази. Ако той има някакви други желания, разбира се, би трябвало да ги заяви. Но аз поне не знам за такова нещо. А и не смятам, че с моето идване трябва да бъде сменен треньора веднага. Нали? Това е... Най-малкото аз не го познавам този човек, нито знам как работи. Може би тук е мястото да ви кажа, че като част от структурата на клуба в някакъв момент, когато намерим подходящия човек, ще трябва да има и спортен директор, защото реално това е едно изключително важно звено, което ще стои между мен и треньора и което има доста специфични и никак не е лесни за изпълнение функции също. И категорично смятам, че това не е част от моите задължения, но сега в момента ще се опитам да помогна в това отношение, защото и времето е кратко и трябва да се работи бързо.